Създаваш ми вълнение. Така ли? Всичко ще е яко. You have a beautiful home, by the way. Много в дом. Имаш много в дом. О, много благодаря. Много добре звучи това на английски. Thank you so much. This sounds amazing in English. О май гаш, душица златна Роксана, как си? Говориш прекрасно български. Благодаря, душичко златна. Това е любимата българска фраза ли? Така е. That's the case. Is this your favorite Bulgarian phrase? Yeah, it is. We are here at this most gorgeous home of Roxana. First of all, congratulations to be part of this Eurovision community. How are you feeling? Първо, че много ни благодарим за приветствието в този красив дом и първо, поздравления за това, че си вече част от евровизионното общество. Как се чувстваш? Много благодаря за милите думи. Чувствам се много развълнувана. Остава само един ден и всъщност за първи път не мога да определя точно как се чувствам. Хем се вълнувам, хем си казвам един концерт, че изляза, ще пее, ще мине. Много съм объркана този път. I'm truly excited. There's only one day, it's only one day away. We've been preparing for some time now, and I'm just too excited to say. I'm sure you're gonna do amazing. Now, when you got the invitation, where were you actually, and what was your reaction? Когато за първи път получи поканата, къде беше и каква ти беше реакцията, когато разбра, че БНТ иска да участваш в тяхната селекция? Пътувахме в колата с моя съпруг, прибирахме се към къщи, към родния ми град Кнежа. Обадиха ми се по телефона и тъй като ние малко преди това снимахме новогодишна програма и си мислех, че нещо съм сгафила и нещо не съм снимала както трябва и ще трябва да го преснимаме наново. Мислех, че за това ми се обаждат. И когато започнаха да ми обясняват как БНТ искат да съм част от селекцията и въобще, онемях. И около 2 минути мълчах, нищо не отговарях, докато от срещната страна да ме попита няколко пъти: тук ли си? Дали ме чуваш? Всичко наред ли е? И аз казах да, просто съм много развълнувана. Разплаках се в колата, не очаквах, изобщо не го очаквах. We were in the car with my husband going to my hometown, Knижа. I got a phone call from BNT and I presumed that it was about the New Year's Eve show that we filmed, and I actually thought that I had made a mistake and that we had to do reshoots, but it wasn't that. It was about the selection. I was speechless. It was amazing. I literally cried in the car. Oh, wow. You are like one of the most recognizable voices in Bulgaria. In the pop folk genre. I feel like in our selection, we have 14 more contestants. The style of music is so different, and I'm actually personally very happy that pop folk is also there. What do you feel about that? Ти имаш един от най-разпознаваемите гласове в България като цяло, да не говорим за Балканите. Той лично много се радва за факта, че всички жанрове са добре показани в селекцията от 15 артиста и той лично много се радва за поп-фолка, че е там, ти, Фики. Какво чувстваш по темата? Да, много съм щастлива, че сме събрани толкова различни таланти и певци, изобщо различни жанрове този път. Мисля, че всеки един от нас има своята харизма, всеки един от нас има неговия си глас, неговата музика, неговите почитатели и съм сигурна, че който и да бъде избран от нас ще представи добре България. I am very happy about the diversity of the genres, and everybody there selected is very talented, and whoever gets to go, I think will show Bulgaria in its best light. Yes, oh my gosh, applause for that. Now, let's go back to your career a little. The Voice of Bulgaria season 1. Wow, the first season of The Voice of Bulgaria. When I saw you, I was like, this girl is going some places. What was your experience there? Ти си първият човек, който печели гласът на България още първия сезон. И Синан, когато те е гледал за първи път в шоуто, си е казал: това момиче ще постигне много, което така и се случи. Какво беше преживяването за теб в гласа на България? Това, че съм победител
в твоето мислене и в това, което си запомнил. И в повечето хора го приемат така, че аз съм победителят в първия сезон на Гласът на България, но не съм. Радвам се, че съм оставила такова впечатление във всички хора след толкова години. Това помнят. За съжаление не съм победителя, но спечелих страшно много от това шоу. Това е първото шоу в България, което даде много сериозен старт за мен. Отвори пред мен едни врати, които не съм си представила, че някога ще бъдат отворени. Момент, в който аз губя един от най-близките хора в живота си, майка си, по време на концертите. Но тогава така е решил Бог, така са се случили нещата. Помня го само с хубаво. Не си настройвам психиката, че трябва да го свързвам постоянно с загубата на майка си. И за мен това е пътят към моята кариера. Now, contrary to popular belief, I am not the winner of The Voice of Bulgaria. But this happens a lot because, I am one of the most memorable ones from The Voice of Bulgaria. The experience was amazing, although with some heartbreak along the way, with the passing of my mother during the concerts. But most of my experience is very positive, and I owe my career and a lot of my improvements and continuing career thanks to the show. So it's mostly positive, and I'm very grateful for it. I mean, I still remember that video I was watching. Actually, I was watching it with my mom. You were performing with some other girl, the battles on The Voice, and you were singing one of Sophie Marinova's song. I forgot the title, but it was like Imama Slava I Pari. I love that performance. I still cry whenever I watch that performance. What was your feelings when you were performing that song? Има едно видео, особено видео с още едно момиче, в което сте дуелите, и сина си спомням, че гледа видеото с майка си, когато пееш песен на Софи Маринова, която не може да сети за заглавието. Без теб, Софи. Откъде идва вдъхновението, беше въпросът? Да, откъде идва вдъхновението като цяло? Дали Софи Маринова всъщност е вдъхновение за тебе също и... What was your feeling during that performance? Защо избра... Да, точно, да. Истината е такава, че сякаш съдбата тогава си е подготвила нещата по някакъв начин, без да ни предупреждава, защото в живота така се случва. Песента беше избрана преди майка ми да почине, а всъщност толкова много хора я свързваха след това като послание, едва ли не на сцената. Точно в този период ние не си бяхме двете толкова близки. Моя идол, нали, аз много я обичам, много я харесвам. Песента беше избрана от нашия ментор от Ивана. Каза, за мен тази песен ще изпеете прекрасно. И аз много, както винаги, с неувереност тръгвам. Винаги, колкото 1 милион хора да ми кажат, пееш страхотно, имаш уникален глас, аз винаги, добре. Винаги има, нали, с какво да се опрекна. Много се страхувах дали ще мога да изпея тази песен. Истината е такава, че може би нямаше да има такъв концерт и може би нямаше да се ява на този двубой след погребението на мама, но получихме едно обаждане от господин Трифонов по телефона. Това си го спомням като вчера. Той пожела да говори с мен и ми каза, за мен ти трябва да се върнеш в Гласът на България, защото ти ще бъдеш един обичан изпълнител с много голям потенциал и с много добра кариера. И така, върнахме се, послушах го, върнахме се и на репетициите ми беше много трудно. Имах чувство, че не мога да изпея тази песен, докато Евгений Маестрото така не ми се накара и ми каза, аз знам, че можеш. И така вечерта излязох и показах какво мога. Всъщност тази песен е всичко, и вдъхновение, и болка, и винаги ще е много специална за мен. Wow. Well, the song is very special to me. It was originally selected by my mentor Ivana to sing. It was right around the time, right before the passing of my mother. I did not know if I would be able to go through with the concert. It was a very hard period for me, but I got a lot of support throughout. Mr. Trifonov, my mentor Ivana, and a lot of other people, and I managed to go out and really do it, and I'm very proud of that performance. It's very special to me. Wow, it was really, really, truly amazing. Now, The Voice is not the only format you have been. I mean, Hell's Kitchen, girl. Oh my, you were cooking. How did you decided to go there?
Гласа на България не е единствен формат, който си участвал. Участвал си в Hell's Kitchen и беше страхотна. Как се стигна до там? Как се случиха нещата? Получих поканата си и ми беше много забавно. Като ми се обадиха, казах как аз ще вляза в предаване, в което няма да пея. Нали, какво бих направила аз там, за да съм интересна, но в крайна сметка бях един от топ играчите в шоуто, защото бях себе си. Защото бях непринудена и правех това, което отвътре ми идваше. Всъщност аз съм се показала пред държавата си като един любител готвач, който много обича българската кухня и много обича да готви. Сега знам, мъжа ми отстрани какво ще каже, не е вярно, на мен нищо не ми готви. Да, защото напоследък не го правя. Но всъщност е много забавно шоу, изключително сплотено и едно изживяване, което ще го помня винаги. Нищо, че шефа ме изгони 2 дни преди финала. Шеф Ангелов, дължиш ми реванш. Well, I was very surprised when they asked me to join them, especially since it was not a show about singing, and I'm mostly known for this. But I had the time of my life, and I was there, and I was one of their most popular players because of who I am as a person and my personality. I did amazing, I think. It was a very nice experience. I love Bulgarian food, and I love cooking, even though my husband may not agree. But the chef kicked me out 2 days before the finals. So, Ангелов, шеф Ангелов, Представяш ли си да ме изгони 2 дни преди финала? Can you imagine letting me go 2 days before the final? That's just really bad. Просто каза, сваляй курката. He just said, take off that, what was it? Yeah, the thing that you cook. What's it? We will put the word, yeah. We will put Chef Angelov. Реванш. Oh my gosh, Roxana, you're amazing. Now, the other format that you have been is Your Face Sounds Familiar, which I feel like the whole Bulgarian artists, they were there because it has like 13 seasons or something. I love it because we see you guys in totally different spotlight. Now, when you were there in Your Face Sounds Familiar, which artist was your favorite to do? Освен нали, Hell's Kitchen и Гласът на България, ти участваш и в Като 2 капки вода. И май всички артисти в цяла България участват по някое време в това предаване. Но е много готино, защото виждаме всеки един артист в много различни светлини, с много различни артисти. И ти, докато беше там, коя ти беше най-приятният персонаж, образ, да? Най-силният образ за мен от начало до края е, може би, песента на Недялка Керянова, която изпях много тежка народна песен. Но като цяло, Като 2 капки вода мога да говоря много, защото там е едно семейство, там е едно училище, там те учат на поведение, там те учат на смелост, там харесват чистите хора, непринудените хора, харесват това да си кажеш: аз съм гладен, може ли от твоята бисквитка? Дават ти толкова голям старт, толкова силна сцена, такава силна емоция да изживееш, че може би, ако трябва аз да поставя таблица с оценки за всичките реалити, в които съм била от 1 до 10, те са 10. Well, I can talk a lot about Your Face Sounds Familiar. My favorite singer that I impersonated was Nedялка Керянова, and I sang this beautiful Bulgarian folklore song by her. But what I love most about the show itself is the family that I created along the way. It is a school, it is a place, it's a home for me. I learned a lot, and if I had to choose between all the different formats that I've been in, I would say it's like 10 out of 10. Wow. I mean, you were amazing. You were really amazing. Now, I gotta ask you about your album. You have one album, За всеки има ангел. When you create your music, how do you start? Do you start like with the sound first, with the lyrics first, or with the idea even first? Or do you go like to the studio and say, guys, we are writing music, let's do it? Ти имаш само един албум за сега, но имаш много хубави песни през годините.
И може ли да говориш малко повече за процеса си? Например, откъде започваш, как започва идеята, как започва песента, първо текста, първо мелодията и така нататък. Какъв ти е процесът като цяло? Много хубаво, че ми зададе такъв въпрос и то по този начин, защото наистина за вече почти 16 години кариера аз успях да затворя само един албум за всеки им ангел. Що па да не съм чисто честна? Не знам защо така. Пренебрегнах всички останали песни и не го направих през годините. Нали, сега да свърша това, сега да мине и това участие, да мине и това, да направи и това. И така остана назад, за което тази година сме решили заедно с моя екип да направим мое първо самостоятелно турне в цялата държава, на което ще поднесем много изненади на всички мои фенове, на всички хора, които ще присъстват на тия концерти. Ще пусна мои 6 албума. What? 6? 6? Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes. 6 албума, да, защото сме в година 2.26, 16 години на сцена, плюс 6 албума, при което ще пуснем 5 от събраните през всички години, плюс един чисто нов. Thank you for this question, first of all. I love talking about my process. I don't know why I actually remained with only one, but it's mostly with the timing. I have been, performing a lot over the years, and I've been always looking forward to the new song, but, the album really took a back seat. But this year, there's this huge tour coming. It's my first Bulgarian solo tour all around Bulgaria, and to commemorate the moment, I will also be releasing 6 brand new albums, 5 compilations, and 1 brand new with brand new music, and I'm very excited about it. Oh my gosh, 6 albums. What a story. Like breaking news, y'all. Breaking news. The tour, I want to ask you, so do you already know like the cities, and will you have like guest stars maybe? 6 албума, това са много, но сме много благодарни. И сега, когато да говорим малко повече за турнето, какво мислиш? Имаш ли вече избрани градове и мислиш ли да каниш специални гости и така нататък? Yes. Имаме вече, избрани 11 града, като 12-я ще бъде в град, на който ще използваме стадиона. София? Няма да кажа. Okay. Може би ще бъдеш там и ще видиш. За сега, тъй като ще направим концертите напълно безплатно за хората, за да могат да се забавляват всички, не да мислят за това дали имат 5, 10 или 20 евро в джоба си. Euro. Говорим в евро. Не мога да повярвам. Мани. Затова тази седмица и следващата водиме преговори с генералните ни спонсори, на което вече ще сложим билборди и ще го обявим публично да се знае. Да, ще има много интересни водещи. 2 души, които хората много обичат, много са забавни, много са смешни. И може би на по-големите градове ще си извикам мои колеги, които да дойдат. Имаме дуети през годините. Да ме подкрепят и да изпеят 1-2 песнички. Софи Мърнова. Обаче той е добър журналист. Мислиме да го направим с кауза. Искаме във всеки град да помогнем. Каузата ще бъде обявена като помогни на някой. Ще си изберем между 1 и 2 човека, на които можем да помогнем с нещо, дори и малко да е. Това ще бъде във всеки град. Искаме да има кауза с помощ, да помогнем на някого. Ще изляза с бенд на сцената и 2 часа ще бъдем пълен лайв, като всички концерти ще започват с история за мен, как съм се появила, въобще първите ми стъпки и всичките тия емоционални моменти, които ги изговорихме сега. Well, we have selected 11 cities, and the 12th we are hoping to be in a stadium, and we'll be doing the concerts for free for all people to join in. We love a community, and there will be a cause for it, for us to help each city. There will be a lot of special guests and also very funny and very interesting hosts. It's going to be a really fun ride for everybody involved. Wow, I'm excited actually. I hope I will be there to watch you. Надявам се да бъда там, когато да дойда, нали? Задължително ще бъдеш там. И ще е хубаво
малко български да се научиш да говориш, защото не знам дали всички ще могат да ти отговорят на английски. Ако ги питаш как се чувствате тази вечер. It'll be very good for you to learn some Bulgarian before you come, because there's going to be a lot lost in translation. Но ти имаш уникален помощник, така че има My кой да best помага. friend. I mean, yeah, shout out to my best friend who is doing the translation. Thank you so much. I love you. I love you forever. Now, you are having national-wide concerts, your tour, but you also had international. I want to ask you, which city outside of Bulgaria was your favorite to perform? Сега, освен, че си имала много концерти в България, както ще имаш и турне сега, си пътувала и много из чужбина. Кой град до сега ти е харесал най-много да пееш? Извън България. На мен всичките ми участия винаги са минавали много забавно. Това, което лично мен ме е развълнувало, не е концерт, защото аз много обичам да пея и много обичам всичките си концерти. Не мога да определя точно един, който е бил най-як. Но това, което мен лично ме е докосвало и ме е впечатлявало, е как на сръбската граница, пътувайки за концерт, който организираше Драгана Миркович, бях поканена, да. Граничният полицай ме попита: "Хей, Роксана, къде идеш?" Къде идеш, душа злато? Къде идеш, душа злато? Много ме развълнува това, защото той е граничен полицай, не е длъжен да ме познава и да ми говори с такава любов. И аз казах: "Идем към Драгана." Има концерт и аз съм поканена, каже: "Супер!" След това няколко месеца по-късно пътувах за Босна. Гостувах в най-голямата им телевизия, в едно страхотно предаване, да, в което 2 часа пееш пълен лайв. Да, и това са около 20 на песни, които се подбират предварително и всичко е много добре изпипано. И тогава, когато си тръгвах оттам, босненските полицаи ме изпратиха, като първо не знаеха, нали, какво съм правила в техната държава, защо съм била там. След това излезе една гранична полицайка и каза: "Ама това е Роксана, тя идва от България." И аз знам нейна песен и започна: "Колеги и колежки", започна да пее, да. При което много ни държаха, докато преди да ни кажат. Това аз много се бях притеснила, защото много ни държаха, много тършуваха колата. Нали, те казаха така: "България, мафия." И аз много се притесних, да. След това, нали, тя казва: "Това е Роксана, тя е била при нас на гости в Оте Валентино" и така. Тръгнахме си и следващата спирка беше Хърватска, при което ни спират пак и пак започва едно тършуване. "Откъде идвате, къде сте били?" И след малко излиза едно момче, по-младо, така, граничен полицай, казва, защото на личната ми карта пише Антоанета Линкова, и той казва: "И си ти Роксана певачица?" Казвам: "Аз съм." Иди свободно." Да, това са моменти, които с мен пътува мой роднина и каза: "Човек, те познават. Те просто те познават." Да, и това е много вълнуващо. Тези неща за мен са много вълнуващи, нали, да ме разпознават, когато минеш Калотина. Нали? Случвало ми се, да, в Турция на летището, не всъщност в Германия на летището, пътувах от Мюнхен за София, при което ме проверяваше граничен полицай от Турция. Да, и той каза, на английски ми каза, нали: "Ти си от България и си певица." Веднага ми преведоха отстрани, защото аз, нали, не разбирам английски. И аз казах да, и той каза: "Може ли да ми запееш Ах, Истанбул?" И аз запях. Да, много милен. Free concert? Да, много милен. Това са нещата, които ме впечатляват. Правила съм наистина много сериозни концерти навън, събирала съм много българи и между другото тази година имах обаждане за мой първи самостоятелен концерт в Македония, на който все още не съм казала да. Да. И казах да мине Евровизия и да говорим тогава. Да. I love all of my concerts across Bulgaria and outside of Bulgaria. There isn't one particular city that has excited me, but, for example, one of my most memorable moments is going to Serbia by the invitation of Dragana Milkovic. But the border police stopped us, and in his Serbian way, he asked me, "Roxana,
Where are you going? And Roxana said, with Dragana, with her concert. And he was very happy to see me, and he let us go. And a similar situation happened in Bosnia as well, where the border police stopped us again, and Hrvatska as well, and in Turkey. And I'm very happy to be recognized all around the world. And this is one of my favorite moments outside of doing the concerts. I was also invited to do my own solo concert in North Macedonia. I haven't said yes yet, but we'll see how it goes with Eurovision and everything. Oh, girl, you better say yes. Кажи да. Now, let's go back to Eurovision. We have the show, actually it's tomorrow, 24th, the first show. Are you ready? And did you already choose your song? Сега като се върнем сега обратно на Евровизия, утре е първото шоу. Как се чувстваш? Готова ли си? Имаш ли първата песен вече? Ако кажа, че съм спокойна, ще излъжа. Много съм напрегната и много притеснена, но сякаш този път ще изляза на тази сцена и ще се раздам по друг начин. Не можеш да го определяш просто като забавление, защото това е не просто концерт. За мен то е състезание, нали? Трябва да покажеш защо ти трябва да отидеш, защо ти си най-добрия. Затова този път ще оставя притеснението вкъщи и ще отида само с гласа си. I would be lying if I said I was calm. I'm quite anxious, but this time I feel like when I go on stage, it will be a different kind of thing. This is a competition after all, and we all have to show why we deserve to go. So I have to leave my anxiousness behind and just give it my all on the stage. Wow. Now, let's say you won the selection. I mean, you are going to Eurovision. What kind of song would you like to create? And what kind of message do you want to leave on the stage, on the biggest stage in the world? Да кажем, че си спечелила селекцията и вече живот и здраве ще ходиш на Евровизия. Каква песен би искала да изпееш и какво съобщение би искала да дадеш на хората като цяло? Искам да изпея много емоционална песен, много майсторска песен. Песен като I Have Nothing, която има много пеене и която има много красиви думи. А всъщност това, което аз искам да кажа е, че искам мир, любов и спокойствие на цялата планета и че когато ние всички сме единни, не може нищо да ни победи. Wow. I want a big song. A song like I Have Nothing by Whitney Houston, which is powerful, it's masterful, it's a lot of vocal work, it's beautiful lyrics, and my message, I want it to be about peace and love all around the world. Wow. I mean, Roxana, first of all, I wish you so much luck. Give your best self tomorrow, and I hope you literally enjoy every single second because this is your moment. Първо искам да ти пожелая много късмет утре, дай всичко от себе си и се надявам да се насладиш на всеки един момент, защото сигурно си е много интересно преживяване за всички. And thank you so much for inviting us to your beautiful home. And I want to ask you a final question. You have your fans. Do you have a message for them? And for our new Eurovision fans, you have new Eurovision fans. Също така ти благодарим за това, че ни приветства в твоя много красив дом. И сега, като си част от тази селекция, също така си ставаш части от обществото на Евровизия феновете и имаш ли някакво съобщение към сегашните си фенове, но както и новите си евровизионни фенове? Разбира се. Първо на първо място пожелавам на всички да бъдете здрави, много щастливи. След това имам молба към всички. Ако мислите, че аз съм човека, който може да представи България най-добре, всички мои фенове, всички приятели, всички хора, които обичат мен, гласа ми и музиката ми, ще се радвам утре вечер да ме подкрепите. Концертът ни започва в 21 часа по БНТ. Ще има линк поставен за гласуване.
Така че ще се радвам да ме подкрепите и да ме тласнете към нещо по-различно. Сега е моментът, в който не се притеснявам и не се срамувам. Аз никога не съм бягала от корените си, от етноса си. Обръщам се към всички роми в целия свят. Сега е момента да ме подкрепите, сега е момента да покажете любовта си към мен. Ако мислите, че през всичките години аз съм ви докоснала по някакъв начин, била съм, донесла съм любов в къщата ви, радост в семействата ви, подкрепете ме, ще се радвам да го направите. Firstly, I would like to wish everybody good health and happiness. This is the most important thing in the world. And also, I would also like to ask you, if you are a fan of my music and if you love Bulgarian music, you should vote for me tomorrow. There will be links everywhere. The show starts at 21, I believe, on Benete. And I would also like to make an appeal to the Roma community all around the world to vote for me and to help me get to new heights while we're together. Wow, oh my gosh, thank you so much, благодаря ти, душица златна. Душица златна. Big hand, bravo. На английски, thank you very much. You're welcome, thank you.